Къд... а. Така. Тип, ако не по колко има. Че не го видях. Ако не по колко има, то не ми трябва. Топа съвсем не ми трябва. Значи, ще съм с този клон по-нататък. Да. Много тъпо място не спална във водата, както видяхте. Айде. Така. Тук пустина ли мае? Да. Някаква пустиня. Какво това е? Село? Това пък какво е? Добре. Значи, спална ни до село, което е малко по-хубаво. Какво това е? Хора, вижте, това е дънжън. Да, дънжън. Ой, хора. Това е без никакви сидове. За първи път ми се случва. Само че... Той много селца тук е. Така е, голямо село. Ти ви кое искаш? Давай сега ще дам вълна. Много е нагоре, бе. Чакай сега. Така мислех, че има такова, но то няма. Не знам как се казва епизода, но знам, че оцеляването ще е добро. Къде има често, бе? Тук изобщо често има ли, бе? Значи, хора, кажете това дали е нормално, защото на мен за първи път ми се случва. Това. Защо няма? За първи път ми се случва без метап. Уау. Така. Значи мисля това да не е къщичката тук, извинявам се. Тук дървета няма ли, е? Имало. Значи този мап ще го запомните от началото. И ще ви дам линк. Не, няма да ви дам линк, ми ще пишете на скайп, ако искате да ви го дам. Защото мисля, че е хубаво оцеляване на такъв мап. Не съм го теглил, сега си го направих. Си го създадох по-точно. Извинявам се, но малко говоря носово нещо, съм започнал да се разболявам. Така. Така има нещо, което за сега мен не ме интересува. Така. Така ще направим една кирка. Айде да. От вас искам, ако можете, или ако искате по-точно, да се абонирате, да давате лайк.
Така. И да коментирате. Ако искате мапа, нали? Ако искате да снимате с мене, който се е абонирал, ще избирам по един човек на епизод. Или по трима. Абе, най-много да сме по 3 човека на епизод. И да. Ще ви оставя линкове на още 3 канала, които се занимават с снимане на Майнкрафт. Ако знаете Наруто Хината, той снимаше в VBOX, премете се в YouTube, ще ви дам линк за неговия канал. Ай, още малко и мисля това да е камъка, да. И това ще е камъка, за сега, да. Така. Натам ли беше? Да. Ако искате Рей минимапа заедно с Optifine, ми кажете, пишете. Ще си остава скайпа или на лично съобщение. Извинявам се, ако се чувам по-тихо. Къде е дънжена? Ако се чувам по-тихо, но просто... как да ви кажа... нещо микрофона ми се бъгва. Напоследък. Оп, ще да счупа често. Добре, като за начало в дънжена има много хубави неща. Къде в този чест? 2 даймонд. Вижте, сега започваме на... Не знам дали има и 10-та минута и откриваме даймонд, хора. Само че... Само сега тук отдолу по-късно ще слезем, защото нямаме много материал. Нямаме първо торчове, за които торчове... Така. Мишката нещо ми се бъгва. И това не ми харесва. Значи, ще може да си направя нещо скромно като къща. За сега мислех, че падна. Да, за сега нещо е като къща това. Както казах, мисля това да ми е къща. Имаме често е. Тук е. Така. Това тук. Сега доберем малко от жито и тук всичко. Опа. Чупих неподходящото. Без да искам. С тази текстура малко не се разбирам. Чакайте малко. Да, доколкото да имам един хляб, ще си събера. Тук ще е леглото. Какво стана, бе? Тук